Истинските герои са тези, които винаги намират изход. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank. Трета година, 94-та се шиехме калпаци. Иван ги кори, аз ги шия. Имаме една малка домашна машинка. Почнахме в кухнята на от дома. Вадим вратата на кухнята, слагаме я на масата, кроим. После я дигаме, сядаме с павлина, почваме да шиеме. После отидахме в мазата на нашия блок. После клиентите почнаха, те с които са поръчали калпаци, почнаха да напитат за други работи. И постепенно, лека-лека, втора жена, трета жена, почнаха така по-големи заявки. Бавно-бавно, с 20 години вече той цехченци сме направили и етай. Истинските герои са тези, които винаги намират изход. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank.